14 март 2010 година и дошли сме да ритаме в парка, ама Влади нещо гони гълъбите. И рита с Моника футбол. Ето. Времето е доволно студенко. Малко Мотън Джонс. Чакай да махнеш шапката, че ти съвсем се щитиш. Ето и другия футболист. С екип на Якоруда Рейнджърс и Локомотив Презрък. Трябва да се засили доволно, защото стадиона му е малък. Само за да тича и да пробие върху. Моника централен защитник. Може да цели токата в полето. Отивайте там, ти не тичай сега. Отиде в водата. Влади! Влади! Ела за малко. Кажи нещо за репортажа. За репортажа кажи нещо. Кажи за твоята лична банка. Райфайзен банк. И ние сме до теб. Райфайзен банк. Твоята лична банка. Край. Чакай сега да видя. Какво да видиш? Чакай сега да видя. Чакай. Мини назад да го чуем. Хайде. Райфайзен банк. Твоята лична банка. Когато си на върха. Когато си на върха. И ние сме до теб. Райфайзен банк. Твоята лична банка. Край. Чакай.